Накъсали от предишните две лекции, защото предстоят две много интересни лекции сега. Искам да ви представя един човек, който много помогна за организирането на това събитие. Искам още да нуждаме с това е благодарен господин Любов, за помощта да ви го представя. Заповядайте. Клиенти. Само много студента. И те съответно не са никак щастливи от това нещо. Колкото и да опитват, всички му се пробват, другите ги полива водата. Накрая спират. Имат мотивация, вълнани, обаче имат спирачки. И се отказват, всички стоят долу, се надяват да стане някакво чудо. Може би, но не се качват. Експериментаторите изкарват едната майна, казват нова. Тя не знае за водата. Обаче иска да си вземе банан. Дърва по стълбата, другите я хващат и прибиват. Съответно тя не се качва, защото другите знаят какво ще стане. Тя пак се опитва, другите пак я депресират и в крайна сметка и тя остава гладна. Има мотивация в началото, обаче си я загубва. Постепенно се сменят всичките пет мамуни, които са били оригинално вкарани. И в крайна сметка никой от тези петте никога не е била поливана със студена вода, но не се качва по стълбата да се вземе
банан. Защото знае, че това трябва да стане. Това е много такъв хипен ресурс пример, но има няколко важни злоупотреби. Мотивацията на хората трябва е много вързана с екипа. Тоест, ако даден човек има мотивация, обаче другите членове на неговия екип са демотивирани, те дърпат назад, съответно нищо не се получава. Другото нещо, което е свързано с хората, които работят за вас, да кажем, от вас на малко повече имате някакви служители, вие естествено ще търсите хора да работят за вас, които имат идеи, които са креативни, независимо от бизнеса. Дори да е някакъв, дори да са шофьори, това ми вече да са по-добрите шофьори. Или не сте ли го видя всъщност. Това са старите служители, това е новия служител. Трябва много да се внимава с мотивацията им, защото старите, знаеки, че те реално имат да спазват някакви правила или имат някакви ограничения, могат да потиснат креативността на човека, който на вас, на вашия бизнес може да повлияе положително и вие затова сте го взели. Може да потърсите в интернет, има много подобни анализи, много по-подобни от моя на този екзампл. Аз с нощ, като си правих тази презентация, тя е много кратичка, потърсих в Google на Monkey Cold Water, нещо такова пише в Google и излизат десетки резултати. Много е много проблема, това е. Така. Нещо ще се... Сега, основните мотивиращи фактори. Какви са? Поне за мен. На първо място трябва да имаме цел. Например, в Суперхостинг нашата цел още от стартирането беше да ставим най-голямата компания. И станахме, но това си го бяхме поставили в началото. Следващото нещо трябва да имаме визия. Супер важно. Визията ни е необходима, за да си постигнем целта. Ако нямаме визия и не успяваме като предприемачи да я предадем на хората от екипа си, няма да има никаква мотивация. Съдбавам ще дам пример. Следващ много мотивиращ фактор, особено в някакви бизнеси, например както нашия, е конкуренцията. Естествено е, когато се съревноваваш с някой в някакъв пазар, да го наблюдаваш много подробно. Това, което, например, ние сме се сблъсквали като проблем с конкуренцията и с мотивацията на тази посока, е, че има риск да изпълнираш постиженията на конкуренцията, да искаш твърде много да им отвърнеш на нещата, които правят и това да ти пречи да се реализираш собствените цели. Ще дам един пример. Още като стартирахме в началото, бяхме си подготвили нещата, много беше хубаво. Но малко след самия старт на компанията се появи нов конкурент, който нямаше преди това, който работеше на много дъмпингови цени, много ниски. И това нас направо ни хвърли в шаши памет. Ние не бяхме изчислили това. Не бяхме правили бизнес план за такива цени, а ние бяхме също нови и загубихме няколко конкурентно предимство. Цена, това може да е много съществено конкретно предимство. И тогава ние твърде много гледахме върху тази конкуренция. Ама как сега те предлагат толкова ниски цени? Ама те дали ще могат да предлагат такова качество? Тръгваме ние да смятаме, да правим сметки, как да предлагат такива цени? Наистина не трябва ли, но така ще се спецака на пазара, въобще ще научим на лошо клиенти, че нашите услуги не струват нищо. В крайна сметка се подведохме и свалихме цените, колкото техните. Само че тук нашите цели и визия не помогат за мотивацията да го направим, че ние го направим като промоция. Тоест не се го казваме, това ще са цените за винаги. Т.е. на клиентите им поставихме достатъчно ясно информацията, че всъщност това е временно и те няма да, това се е време, няма ползва тази услуга на тази ниска цена.
Това много ни помогна и ние кипихме с тях да игра тогава. Мисъл, нашите по-низки цени, съчетани с силна мотивация, защото имахме визия и цели, ни помогна да предоставим много добри услуги на ниска цена, което ни вкара страшно много нови клиенти. Наистина много. В смисъл, говоря за ръст, да речем десетки пъти за фрамките на 3 месеца, 3-4 месеца. Значи, ако сме имали, не бяха съвсем малка компания, 100 клиента, след една такава промоция с много ниски цени, са станали 1000. Това са 10 пъти. Съответно, приходите бяха много смешни на тези мащаби, но беше успешно. Персонал. Мотивираш фактор. Значи, мене, моят персонал ме мотивира много и аз ме мотивирам също много. Това е много важно, да е достанна връзката и хората, които работят за вас или са във вашия екип, да могат да изискват от менеджерите. Значи, голяма грешка на доста български менеджер, че само те изискват от служителите си. Въпросът е така да се построиш екипа, че служителите да имат начините и средствата да изискват от тебе, което ти подига твоята мотивация, защото виждаш, че хората ги интересува компанията да се развива. Това е малко свързано с примера на маймуните. Целта е да не се убива креативността на хората, които работят с теб. Дори да работят такива по-рутинни дейности. Значи ние като хората на компания, една голяма част от нашата персонална поддръжка. Това е точно процентът, който даде Стив. Нали, като пример, чак те изненадах, не сме се наговаряли за това, но ние също имаме кол-център. Нашия кол-център, мога да ви кажа, че никога не сме измервали средното време на разговор с клиента. Нарочно го измерваме. Значи клиентът трябва да бъде обслужен. Имаме разговор по 1 час, имаме разговор по 3 минути, имаме разговор по 30 секунди. Но клиентът трябва да бъде обслужен. Това също се оказа, че влияе много положително мотивацията на хората, когато те виждат, че компанията се грижи за своите клиенти. Аз, например, съм се чувал за мен си как мотивират хората от служителите в, например, фирма за събиране на задължения. Не знам. Сигурно не има трудно, екипът е много, трябва да е много скутен там. Може би по-скутен дори от нашия, защото това може да се представи какви са разговорите. Всеки започва да се завърши с уволняване. Най-добрият случай, ако още има разговор. Но въпреки всичко, там има хора, които работят и тези фирми си реализират целите. Няма да коментирам дали тези компании работят за световен мир и така нататък, но в крайна сметка, нали, говорим за връщане на дългове, хубаво човек се връща на дълговете. На последно място се сложва като мотивираш вашите пари. Още самото стартиране на компанията, това никога не ни е било цел. Винаги сме се отворили от максимата, не си спомням кой точно по големите предприемачи го е казал, че когато ти си реализираш визията и целите и направиш нещо добро, парите ще дойдат. Това е супер важно. Ако вашия фокус е още от началото, аз искам след една година да имам много пари, значи ви не сте предприемач, а сте финансист, или venture capital, или ако щете банка. Предприемачът трябва да е създаден. Това му дава много време мотивацията, защото му пречи да взема решения, които се отразяват на дългосрочната му политика. Когато говорим за пари, в повечето случаи целите са краткосрочни. Аз слагам